Добро утро на всички. На първо място искам да изкажа съболезнования към роднините и близките на загиналото момче. Най-искрени съболезнования. Това, което знаем е, че в 11:28 е подадена информацията за паднала лавина и с вероятно затрупване на човек от нея. За по-малко от 10 минути планински спасители от отряд Банско, които са били в ски зона Банско в момента, се отзовават на помощ, но за съжаление успяват само да констатират смъртта. Предприемат откопаване и бързо изнасяне на тялото от лавиноопасни ули, който продължава да бъде лавиноопасен. Изключително бързо са действали колегите. За съжаление има ситуации в планината, когато каквото и да направиш, няма как да спасиш човек. Има ли шанс човека да оцелее тази ситуация? В тази ситуация по-скоро не, защото откъсването на лавината е с фронт около 150 метра. Дебелината на снежната покривка на откъсването е между 50 и 120 см, което е огромна маса. Хода на лавината е от порядъка на километър. Трябва ли да се намира там човек? В тези условия, в този момент, по никакъв начин. За съжаление, страшно много информация има от последните дни, страшно много индикации има в планината, че е изключително лавиноопасно, непрекъснато се променя обстановката. Така че по-скоро в такъв момент хората трябва да бъдат изключително предпазливи, да не се поддават на емоциите, на желанието за фрирайд и за такива изживявания, което всъщност горещо ги съветваме. Забранена зона ли е това, където се намира дете? По принцип е Национален парк Пирин, да. Там е забранен такъв тип дейност. Значи момчето е било добре екипирано с пипси, с аербек, това не му ли е помогнало? Да, момчето е с всичко необходимо за пребиваване в зимната планина, като почнете от лавинна раница, лавинен уред, сонда, лопата, всичко необходимо, каска. За съжаление, това, което говорим и по курсове, и навсякъде, че тези съоръжения не ни правят безсмъртни, те не могат да ни спасат. Те могат да дадат някакъв минимален шанс нещата да се развият по друг начин, но когато става дума за такъв терен, за толкова масивна лавина, за толкова тежка лавина, нищо не помага. Има 2-3 оръдия, които са за контролирано сваляне на лавини там на място. Кога за последно извършена такава процедура за сваляне на лавините? Имате ли информация? Не мога да кажа кога последно е използвана, но знам, че цяла зима се използва системата. Даже в горната част на улиите на практика е почти заледен склона и няма никакъв пресен сняг. Всичко се случва около 150 метра или до 200 метра от началото на улия в долната част, където всъщност има огромна навявка, която всъщност се откъснала. Има ли как да се осъществява някакъв контрол там, за да няма подобни инциденти и такива млади скиори да не попадат в такива зони всъщност? След като се обърне каруцата, пътища има страшно много, но аз бих казал, че този проблем всъщност не трябва да се решава с забрани и рестрикции. Трябва да има разбиране, трябва да има ясна политика на действия в тези терени, защото сами наблюдавате вероятно, че цялата индустрия в зимната ски мода, в крайна сметка, е страшно насочена към фрирайд конкретно. Така че всичко води към такъв тип спорт. Така че просто трябва да се намерят начините, по които той да се регламентира, той да бъде надежно охраняван и съответно по-безопасен. Непрекъснато е това. Непрекъснато. Включително и вчера, малко преди този инцидент, имаше също такъв инцидент в чашата на Ечмище в Банско, също с откъсната лавина, слава Богу, без затрупани, но това е чист късмет, нищо повече. Нека всички, особено в тази ситуация, с толкова честа смяна на атмосферните условия, с толкова индикации за проблеми относно лавинната опасност в планината, хората да търсят информация. Интернет е пълен с такава информация. Последните дни, включително и видеа, включително и постове на хора, които са в планината, правили са тестове и проби и прогнози. Всички говорят едно и също. Много опасно в момента, просто не трябва да бъдем там. Кой по какъв начин налага санкции за тези хора, всъщност, които нарушават правилата? Не мога да ви кажа. Не зная. А какво показва световната практика, как по света карат фрирайд? В света има обособени зони за тази дейност. Там си има екипи, които се грижат специално за тези терени. Те се поддържат, почистват, обезопасяват. Докато са опасни, са затворени. Когато са безопасни, са отворени. Но си има регламенти, които се спазват. Тук такива регламенти въобще не съществуват.
Днес опасно силен вятър. Отново спори ви до 80 км. Каква е лавинната обстановка по планините? Също е сериозна лавинната опасност. Да, условията стават дори по-тежки, защото се очаква и нов снеговалеж на фона на силния вятър, на фона на големите температурни разлики, които имаше от миналата седмица. В момента се наблюдава изключително голям пренос на снежни маси, така че лавинната обстановка остава сериозна и не препоръчваме излизането извън маркираните писти и маркираните туристически зимни пътеки.